също са в настроение за победа. Часове преди да започне голямото събитие тук в Конгресния център зад мен, часове преди появата на Доналд Тръмп, ние успяхме да се срещнем с един от най-заклетите му привърженици. Вижте кой. Наричат себе си Front Row Joes, защото винаги са на първия ред на митингите на Доналд Тръмп. 50 души, които следят своя фаворит из цялата страна. Стискал съм ръката му. Снимал съм се с него. Той знае и името ми. Знае, че съм Майк. Майк Голдман от Индиана има рекордните 122 митинга зад гърба си. Защо правите това? Защото вярвам в Доналд. Голдман е в първите редици и в един от най-тежките моменти за Доналд Тръмп, когато мъж откри стрелба по него по време на предизборна проява в Пенсилвания. Той се обърна да покаже една графика. И следващото нещо, което чу, беше па-па-па. Видях Доналд Тръмп да